Президента на отбора на фермата на Бутте Враца Мирослав Ангелов, втора поредна, трета поредна победа, между другото, в първенството. Толкова съм много, че не мога ги преброиш. За нас организаторите малко така изненада отбора, може би с новите момчета придоби друг вид. Доволен ли си от тях? Да, играем за кеф, като биеме още по-хубаво. След тези победи може би се качва така и целите на отбора. Да, търсиме един защитник само и ще гоним аголи. Разбрахте за всички фенове, за който иска да играе при фермата на Бутте Враца, обаче да бърва в защита, може да заповяда. Да, само топ, топ защитници търсиме. Как се струва тази година първенството в група, може би така по-интересно, по-равностойно? Интересно, да, супер, има повече отбори, идеално да си правим кефа и това. Вие победите два от фаворитите. Не знам кои са фаворити в тази група, всички отбори сме с слабички, но цъкаме. Какво ще пожелаваш всички момчета, които играят в това първенство? Да са живи и здрави, да играят за кеф, да не го взимат много навътре и това е. Мерси, успех ти желая. Живи и здрави.